па къде е тръгнал с това колело, то човек и той, бе. Къде отива то човек, ще го удари някойта... Майко... Даре някаква чичка, само колелото ще остане. Празник, да сте живи и здрави. На първия клип ви го казах, Христос възкреси. На първия клип ви го казах, Христос възкреси, да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави, и това е. Българите по света, няма значение кой къде е, да сте живи и здрави. Само на мишките не им го пожелавам това нещо. Те не заслужават да са живи и здрави. Мишока трябва да се стои в дупчицата и изобщо да не се показва. Такъв като Бай Вано да Сеноград. Дед ми разпродава колата на части Бай Вано. Бай Ване, Бай Ване, от алкохол и това няма да се отърве. Само да се видим на живо. Ще го кажа в очите. Не ме интересува Бай Ван ли си къв си. В този клип искам да поздравя всички музиканти, да са живи и здрави и да мога Господ да даде да има събори. Аз ще съм моля, ще направя така, ще има събори. А вие си мислите, който си искате. Ще видите. Не знам как ще стане, но събори ще има. Ще видите. Помните, какво съм ви казал? Нали знаете, че аз съм като пророк? Като каже нещо, става. Трябва на генерала ще кажеме, на Румен Радев, по някой, ако трябва ще му кажеме, обаче събори ще има. Ще има събори. Не може да няма събори. Тия хора им са живее. Гледай Христо Милево. Тук какъв събор става Христо Милево? В Милево, в Христо Милево. Тук в Болярци, Боянци, Поповица, Богданица, Селци. Е така, събори. Кочо, Катуница ще има събор. Не може да има в Катуница, по другаде да няма. Няма как да стане тази работа. Ще има протести. Попа дава подара, не дава. Няма такива работи. Такива работи няма. Те пък много е страх от тия началници на тия кметове. Все едно мене да ме е страх от моя началник. Кой ще ми каже моя началник? Аз командвам парада тук. Той камион аз го карам. Той само ми дава наряд и ми казва, отиваш, разтоварваш, товариш, само това слушам. Това е! Нямало да има събори. Ще има събори. Ами ще има събори, ей! Който от кметовете не разрешава да се правят събори, да го хвали коронавируса. Виж пред колко хора ви го казвам. Който не разрешава да мога да го умори тази корона, не го точно. Да види хората как нямат пари, пък те си имат пари. Аз пари имам, мене джоба ми е пълен. Мене. Ама хората, музикантите ми казват, Дани, нямаме пари. Нямаме пари, бе, хората ми го казват на мене, бе. Нямаме пари.
Представете ли? Музиканти ми указват. Те ми споделят всичко тия музиканти. Аз съм международен шофьор, обаче съм с музикантите, да знаете. Някой, ако не го знае това нещо, това са ми най-големите приятели. На тях мога да разчитам абсолютно на всичко. И с един музикант нямам едно и толкова. Как да ви го обясням на хората? Как да ви го обясним на хората, че хората нямат това? Ей, нямало да има. Ще има, бе. Ще има, бе. Ще разберете, че ще има събори. Повече няма да го повтаряме това нещо, сами ще видите. Не знам как ще стане, ама събори ще има. Аз ще се обада където трябва. Всичко възможно ще направя. Ще изрова земята, ама събори ще има. Ще видите, че ще има събори. Нямало да има събори. Нямало това, нямало. Да, нямамо утре. Вчера гледам в Първомай, като не вчера, кога беше, вчера ли беше, оня ден, вече забрай, вчера май беше, вчера. Гледам то Първомай, красиво, шадравани, там, пред културния дом, такъв събор хубав ще стане, че не знам, Николай Митков трябва да го измисли. Николай Митков трябва да го измисли този събор. Да видим за какво става въпрос. Както го мисли, както го правиш Ангел Папазов. Както ги правиш винаги Ангел Папазов. Нямало да има събори. Ще има събори. Не, гледай, Миро. И тук голям събор става в Миро. Насякъде. Хората им се играе, вей. Хората, знаете ли как им се скача? Само искам да благодаря на Младен Малаков. Знаете, че той е много... Нали, с другите не му знам отношенията, но Младен е много добър музикант. Той не е много добър, той е много добър, нали? С Бати Брям, Алешата, те знаят кои са големите. И нека да са живи и здрави, да има събори. Хари Асенов, извиняй, бат Хари, той ще свири в Катуница. Дано да сме живи и здрави, да го искам да го гледам много, защото така му се свири на Хари Асенов, че си нямате на представа. Макар е на 66 години, ще видите как свири Хари Асенов. Нека да е жив и здрав бат Хари. И музикантите, и бат Иво да е жив и здрав. И искам много от кметовите винаги да канят бат Иво да свири. Ще съм им много благодарен, когато могат, като госсолист или като Младен, както го урежда в два пътя в Дайкса. За мен той няма какво да ви кажа. Той човек трябва да свири. Винаги трябва да свири бат Иво. Това е легендата на България. Всички го знаят. Искам да благодаря на Младен Малаков и да е жив и здрав, и от здраве, и от късмет, и от свирене да не се оттърве. Защото той много сила има в него. Малко нима слуша с тия педерански цигари, ама
ще се оправи, цигарите ще оправи, кръвното ще се оправи и всичко. Също така Альошата. Альошата е страшен виртуоз, много, много мой голям приятел, да е жив и здрав. И другите ги знаете кои са. Трябва тия хора да свирят всичките и хората да им се радваме. Честно ви казвам, това са виртуози, това не е да караш тир. Тие пръщи така ги нагласат. А? Да ви пусна да видите и брема какво ги е правил едно време, бати го. Искам да му дам моята сила и моето сърце, ама няма как да му ги дам, да видите какво прави брема. Да видите за какво става въпрос. Ами горкия го болят пръстите. Пръщите го болят. Тука. Ама дано Господ да му даде да се оправи, да покаже на всичките. На всичките да покаже как се свири. Дето вика Альошата като агата, никой не може да свири. Нали? И Диан Филков го е казвал. Всичките са го казвал. Никой не може да свири като бати брем. Никой. Само да има малко силичка да му дойде да видите само тона на кларинета, кой може да му направи. Никой не може да му направи. Господ е един, той е втори. Така че... Да не забравяме едно време как са се напиквали в гащите, като го слушат. А? Бати го само да си свали палтото, е хора. Бати брям само да си свали палтото, да го закачи и хората лягат и умират. И го пълнят с пари. Само да си закачи палтото, без да свири, само да си яде и да си пи, както на вечер, е толкова алкохол втората вечер не пи. Е толкова алкохол не пи, бати го. Е толкова. И нали видяхте как свири? Нали видяхте как свири с младен? А? А право ми напълни душата, не на мене. На всичките са окачили, чак YouTube, навсякъде са окачили. А? Грам не беше пил, само една кола, един Red Bull. Това е. И хапнахме и това беше. На 31.7. да сме живи и здрави, ще го видите и брям къде ще свири. На 31.7. ще видите къде ще свири Ибрям. В Дебър, на моя племенник, ще свири бат Иво. Ще видите за какво става въпрос. Хубаво ще разберете и ще видите. На моя племенник, на сина, ще видите кръщенка. Германци как правят кръщенка. Ама казва, Войчо, искаме бат Ибрям. А прайте сметка, моя племенник и сестра ми, да не забравиш, не знам какво, няма да забравя. Ибрям, бат Иво ще е на първо място. Другите не ме интересуват, но той ще е на първо място. Така че, и аз ако правя нещо, винаги той ще ми свири, да знаете. Много хора знаете аз колко го обичам този човек, а много хора го знаете. Не признавам никой. Някой ако каже дума за него, му паля веднага свеж от 4 лева. Те един-двама казаха и знаят сега във Фейсбука, казаха им за какво става въпрос и повече ни са писали. Ама, нека още един така да го видим как пише и ще видим за какво става въпрос. Ще пише, ама утре. Те нямат право да пишат за него. Нямат право да пишат за Бативо. Само могат да му се наслаждават и да знаят, че Ибряма е жив и здрав. И кака Мария също. И кака Мария също. Който оркестър направиха Таня Маринова и Полина Стефанова ги направиха звезди. Таня Маринова вече най-много. Да знаете, Таня Маринова, танчето не си е станала от нея, че и дошла дарбата. Тя се издигна от Бативо и от кака Мария в оркестър Тракен. Ако някой не го знае това нещо, да разпита да види. И тие двете красавици сам могат да благодарят на кака Мария на Бативо. Друго няма да кажа. Сега мисля, като ида на Свиленград на Митницата, да се видиме с бат Милко Калайджиев, да чукнем по едно яйце. Бат Милко Калайджиев, да чукнем по едно яйце. Сега ще видите, бе. Ами, нали знаете, че аз като кажа нещо, не лъжа. Аз не обичам тази дума, лъжата.
Останами само Славка Калча. Останами само Славка Калча. Ето, на вечер и вече с Тони Стораро се познаваме на живо. Даже му звънях по телефона, той отиваше на свиране, да е жив и здрав момчето. Страхотен. Тони Стораро е страхотен купунджи. Аз не бях го виждал. Той, ко да ви кажа, той хем красив, хем изпанат, няма значение, че е 76-ти набор. Но Тони Стораро е много хубав човек, много хубав мъж. И като гледам тия дами, как умират за него, еми ще умират, защото е певец, не е някаква мишка. Пее с душа и сърце, Тони Стораро. И той вече е в моята кръвна група. Сега ще звънна на бат Милко Калайджиев. На бат Милко Калайджиев ще звънна сега да се видим и с него. Обещавам ви го това нещо. Честно, ще видите, ако не съм с бат Милко, дано да си е в Свиленград, ще навидите двамата пригърнати с бат Милко. Климатик, много туха ще тела е. Ай, ще тела климатика умрел, ай да и майзе. Гледайте, бат Бойко Борисов, как направи пъти. Гледайте. Бат Бойко, как направи пъти, виж. Ей, сгонихте го то човек. На мене не ми пречеше бат Бойко Борисов, ама те хората си знаят, аз нямам право там да се бъркам. Аз си харесвам генерал Радев. Това за мене е президент. Днеска няма да има и опашка, днеска няма да има нищо, направо като победител. Мерси, мерси! Ако ще научи, ще убие някой, бе, майка му да е, бе. И каква хубава костенурка отива да насред център през това. Сега някой ще мине през нея, готово. Радев е като Борисов. Ти откъде ги знаеш тия работи? Ти откъде ги знаеш тия работи, че и Радев е като Борисов? Ти знаеш ли Радев, аз от колко години го познавам? В казармата, като бях в граф Игнатиево, той беше старши лейтенант летец. За какво говориш глупости, като не познаваш то човек? Айде, изчезва ми главата, че не мога да гледам. Някакъв друг ще каже ли, че Радев е като Борисов? А, някаква мишка умряла ще каже ли, че Радев е като Борисов? Лисицата като не можела да стигне гроздето и викала, че е кисело, разбирате ли? Гроздето било кисело. Еми кисело, като не може да стигне, как няма да е кисело.
Радев бил като Борисов. Направо такива мишки не мога да ги гледам, умрели. Радев не е като Борисов, Радев не краде пари. Да го запомните от мене, когато чуете, че генерал Радев е откраднал пари, ще ми се обадите на мене да кажете, бе ти си нещо си в грешка, то човек краде, така плува. Радев не плува така, генерала, Радев плува така, той плува така, провол, ама не така, има така плува. Да живеят. Радев бил като Борисов. Приятели, отивам за Турция, искам да се върна в сряда, да ме видите на Георги Янев, на краля на цигулката, ей, като Георги Янев никой не може да свири, нека да се свирят, обаче като на него да не му се прави никой, никой да не се опитва да му се прави на него, а сакъв. Мати Брян вика, Дани, като Георги Янев е като мотор, ама как да не е като мотор. Айде да дадох кметовите да ме чуят и да почват да пазаряват големите музиканти. И шефовите на ресторанта искам на Тухлата, на Дайекса, на тия деца много известни да са живи и здрави. Като знам на Тухлата в Димитровград, само известни ги събира Тошко, да е жив и здрав Тошко. И винаги джоба да му е пълен и клиентите, и музикантите, и клиентите го обичат винаги да е номер едно. На Дайекса също е много яко, Пловдив. И там да ги събират само. Не може да иде да свири някакъв оркестър за 200 лева, трио, не знам какво. Една йоника, една певица, един акордеон. Не става музика, бе, хора. Аз мен на такава музика, ако ма видите, си отръжа кура. Какво ще ми трънка там? Една певица иде, друго една свирне кларинета. И прям Алешата, Владен Малаков, Георги Янев, Ангел Малаков. Да ги изброявам другите големите. Хари Асенов. Друго е да свирне кларинета да се обади. Друго е, дали? Може би един акордеон и една певица, и една йоника и три българка. Остай та работа, това е такова ясно. На такова нещо аз никога няма да ме видите. Или правите купон, или е така един вход от 10 лева и супер. Какво е 10 лева? Нали видяхте в Дайекса за какво става въпрос? Нали видяхте в Дайекса първата вечер нямаше място къде да хората, няма къде да седнат от вънка стояха. А пълно беше, не знам 300 ли колко човека има вътре. Някакъв да чухте да има коронавирус, някой да се е заразил. Зарази моя хуй. Там отиват чисти хубави хора. Заведенията, ако искат да прогресират големите заведения, както Дайекса, както Тухлата, Димитровград, Тошко, тия хора само трябва известни музиканти.
Защото като чуят в обявата, че ще свири Иврям или Альошата, и даже искам Альошата и Бат Иврям да ги видя, и някъде има и други, Младен Малаков, Ангел Малаков, там Мравчо, абе много. Трябва да има такива разбирки хора, трябва да може и хората да им се радват, певиците да пеят. Нали вика Захона вечер? Аз не съм виждал певици, големи певици, нали, като Пепи Христозова, като Надка Малакова, като другите, като Ваня Вълкова, да играят хорат хоро. Аз това не съм го виждал, разбирате ли? Дали не е от тази корона, от какво е? Но тия дами играха и не само например, че е свирал Младен Малаков или Бат Иврям или Ери Койси, на всичките. И на Божидар Стрехи да играха, и на Кошо Шайка да играха хора. Това не бях го виждал. Абе, я изчезвам, мъжка. Да такива работи. Хората трябва да играят. И то DAX много ще прогресира. Запомнете ми думата, DAX това заведение ще е нон-стоп пълно. Нон-стоп, казвам. Аз като гледам, само като гледам вътре какво е, как е наредено, за какви вкусни работи става въпрос, просто нямам думи за DAX. Нямам думи. Това заведение направо ви казвам, ще стане номер едно на Пловдив. Страхотно. Може да скачаш вътре до 4-5 часа и нямаш проблеми, бе. Няма на кой да пречиш. Няма на кой да пречиш. Ако ще е вътре да гърдят асфалта, няма на кой да пречиш в това заведение. Докато в Тухлата в Димитровград не е така. Там, нали знаете, кумшиите, че са най-големите ебалници, кумшиите. Ама аз моите кумшии съм ги строил вече. Имаше един кумшия, той е ритна бакърчето. Много ми се така ми припречваше пътя. Младето и тя много знаеше кумшийката, тя си я прибраха в Плоди, защото и тя ще умре. Защото тя скат им запаля свещи и умират направо. В неделя тръгвам, в събота му паля свеща, във вторник жената вика, то умря. Еми ще умре, защото до тук ми беше дошъл. Къщата ще ми бута, това ще ми бута, оградата ще ми бута, ще ми бутнеш, ама майка ти е баба ми по пътсти. Ще ми бутнеш, ама е там с краката напред гробище. Да, такива работи. Да знаете, че DAX-а ще стане... Гледай го, и то ма позна. И то ма позна, гледай го, то тигър. Хасковски тигър, и той ма позна. Да затова ви казвам. Хората им се играе, бе. До 4:30, бе. Двете вечери до 4:30, бе. Той нити са тръгва, разбирате ли? А тия хора така им са живее. А, Орлин Мамуков и него забравих. Страхотен. Страхотен картач. Страхотен Орлин Мамуков. Казвам ви го. Той е и такава модерна музика. Такива чело ми прави Орлин. Някъде е жив и здрав и той е много мой брат. Обаче Орлин е страшен. Казва ви Орлин Памуков кърди асфалта. Страхотен, може да е 64-ти набор. Обаче много сила има в него. Тя педараски цигари, детки, пуша с Младен Малаков, така малко майдосват, ама дано да ги заболи гърлото малкото, да ги махнат тия бубуци. Вие представите ли си Младен Малаков, ако не пуши? Представите ли си Альошата, ако не пуши? Бат Иврям, ако не пуши? Орлин Памуков, ако не пуши. Ангел Малаков, ако не пуши. Те не могат да разберат за какво става въпрос след една година. За една година се чисти, то дроп става чисто много. Ама те не го разбират. Той свири с кларинета и цигарата му е тук на време. Не тук. Нещо. Не е хубаво така. Не е абсъздан, не е добре тази работа. Мен не ми харесва. Абе, фърли е тази цигара, деба, не е там майка, деба и това лайно умрело, бе.
фарли га та цигарачка, ги настъпиш. Видяхте ли го най-чер младен как свири с бати брян? А? Направо се побърка. Така не е свирил младен скоро. Няма он сила. Няма сила ли? Дърт ли бил? А, дърт на мутри. Скоро очаквам да видя Алешите. Не знам кой ще го организира. Ако трябва на Даек се ще кажем на бати го или на организатори, искам да ги видя с Алешата, с бати го и с други музиканти, нали, с Младен може, и с Ангел Малако може, и с Орлин Памуков може. Много ще е интересно за много хора. Много. Казвам ви. Пустото му, аз не мога да свиря. Аз ако мога да свиря. Аз ако мога да свиря на всичките, ще им спра тока. На мен не ми пука. Кой не е щял да ми завижда? Кой ще ми завижда? Аз мога да свиря повече от тебе, ама не мога. Ама не мога! Имам саксофон, имам саксофон подарен от Филип Филипов, да е жив и здрав Филю, моят приятел. Обаче го държа като икона. Не мога, не мога да свиря. Това е. Мъча се да свиря, ама не мога. Много съм дърт вече, 54 години не ставам. Гагарин в Катуница ще го видиш с Хари Асенов, Гагарин. Не с Юрий Гагарин. Айде, то го издухахме. Те такива като Крис, те такива буклуци, те си. Трябва да се съществува. Така не ле. Не ле така. Трябва да има и такава музика. Има ли такава музика да се събират хората? Няма проблем. Тогава вече и за заведенията е много добре. За Дайекса е много добре. Защото сега, нали ви казах, какво ще идат от тези хора да слушат трима човека, една певица да грачи там, и един, и едно ионика, и едно това, и е хубаво. Мен не ми харесва. Дали ще има кларнет, саксофон, дали ще е Салив, дали ще е Пайчо. Какво да ви кажа, вижте го, Пайчо е на 70 години, Пайчо Иванов, и как чука момче. Вижте го за какво става въпрос, как чука. Народното е страшен. Честно ви оказвам. Дарбата, което си има, никой не може да ме вземе. Абсолютно никой не може да ме вземе дарбата. Няма ли хората пари? Да, бе, аз видях хората, как нямат пари. И в Тайгъра също, в Пазарджик, страшни купони стават и там. Страшни купони стават в Тайгъра, в Пазарджик. И там трябва да има организация такава. Знам Усман, който иска да го кани, аз не го организирам. Някой, ако иска да го покани Усман. Не знам, аз на много музиканти им казах, че те не трябва да се карат. Те трябва да се стиснат ръцете и да забравят за такива простоти. Е, гледам сега Младен Малаков. Тръгнали да му пишат коментари. Нали? Или на Алешата някой пише, или на... Какво ще пишеш на тия хора, бе? Те като фанат кларинета и направо говорят с него. Или за бати му някой да пише.
Абе, да си гледат тях си, бе. Какво ще пишат на младен Малаков, ще му пишат коментари. Просто... няма как... Просто няма смисъл да се прави това нещо. Няма смисъл да се прави това нещо. Или на Алешто някой да пише. Само глупости. Само глупости. Петър Войников, то, оня. Няма какво да пишете. Музиканти са големи и това е. Ангел Малаков пък не се е спрял да свири. Нито корона го спира, нито нищо. Свири момчето, младо хубаво момче, интелигентно, баща му го е научил. Това е. Само ни трябва да се възгордява и да радва хората. Това е. Вземиш ли да се дигаш нагоре и да кажеш, аз съм най-добре, нищо не става. Той се вижда кой е добър. Зависта няма почивен ден, да знаете. Няма почивен ден, да, като майки Ивано да се добра. Вчера ми казва на някакъв да ми се увари, продавал съм си аудито на части, що двигателя. Е, добре, нали го гледате този двигател? Та кола ми я показвам. Нарочно ви я показвам. Обаче, бай Вася, ракийката му е дошла сигурно много силна. Някой от 60 градуса ракия прави. Нещото байвам. Абе, байване! Абе, обади ми се, бе, Мишко, да та видя къв си да се в град, да те покажа във Фейсбука, да видим ти какъв байван си. Байване! Малките тигърки ще ме питат, само искам да те видя, да видиш как ще ми стоиш мирно. Само вика, ба, Дани, дай го на нас. Ама аз като не ти знам координатите, как да го дам? Аз само ще те гледам, ти ще ми маршируваш. Байване, да знаеш тази работа. И обаждат ми се вчера и ми вика, здравей, вика, Байван, вика, ми каза, даде ми номера, вика, че си продаваш, вика, аудито на части. Добре, де, аз го продавам, ама той още не се е струшил, Павли. Той си върви. Е, такива мишки, като Байван, някакъв дърт пелярун, ел пиянца, то някакъв нещастник, разбирате ли. И аз като го видя, виж пред колко хора ви го казвам, не ме интересува, че е да се обрати. Изобщо не ме интересува, ако иска да се изправи пред мене, да дойде да ми го каже. Виж пред колко хора ви го казвам, кажете му го на то. Бай Вале, бай насран ли е, някакъв измислен герой ли е. Дайте го то бай Ван да го видя от Асеноград. Да го изложа пред всичките в Асеноград, ще го направя за 200 то. Не ме интересува какъв е бай, Вале, какъв е. Аз на никой не съм писал, че да си продава колата на части. На някой да сте видяли аз да пиша такива работи. На мене не ми е в кръвта да го направя това нещо. Не мога да го направя аз това нещо. За какво да се подигравам с хората? На кой да завиждам? Ако ще да има последен модел Мерседес, бе. Ако ще да има каквото иска да има. Мене има дразни. Имал хубава кола. Ми да се има човека. Той си е имал си е пари, откраднал парите или ги е взимал от някъде. Откъде ти иска да е. Тя са си него и колата си е него. Да и да се е, то каква хубава кола има. Мерседес, Порше. Ма мен това не ме интересува, бе. Аз имам Ауди и това е, мене не ме интересува друга кола. То Мерцедес, колко мислите, че ще ми избяга? Така като гледате, то Мерцедес най-много му давам една минута. Колкото и да е пръст, къде ще ми избяга? А, къде ще ми избяга то Мерцедес? Ще избяга утре, за какво? Ще му завиждам на то човек, че има хубава кола. Ами аз имам хубава и коли, какво е проблема? Даже ми бяха в излишък и двете ги подарих на децата. Дъщерята да води, да вози внучата и на сина малкото Аури да си вози неговата дъщеря и да си вози газа и жена му. Защото на мене ми са много 4 коли аз.
тях каквото искат да ги правят. Да им плащат за страховки, винетки, каквото искат да ги правят. Затова, нали знаете, че аз съм най-известния? Нали знаете, че като ме видят, умират за мене, приятели? Няма значение, има и големи хора, обаче ги е срам. Например, някакви големи хора, дали е полицай, дали е прокурор, дали е адвокат. Вие какво мислите, че сам вие ме гледате? Знаете ли колко хора ме гледат? Знаете ли колко хора ме гледат, дето ме гледат скришно? Ама скришно как ме гледат? И ти няма как да ги разбереш тия хора, от които те гледат. Така че... Лесно не се става известен, да знаете. Не е лесно. Трябва първо да вземеш на хората, да им спечелиш доверието. Разбирате ли? Да им спечелиш доверието на хората, тия хора да ти вярват на тебе. Как да ви го кажа? Значи, аз не че съм говорил някакви глупости и съм станал известен. Аз съм станал известен за името на Иво Папазов, за неговото име. Дани Мак Папазов. Е, и оттам ми идва на мене всичко. И не е да мислите, че дето ви разправям такива смешки и съм станал известен. Няма такива работи. Е, сега отивам на Хармали, от пепинето да си взема така малко за ядене. И продължаваме за Турция. Честит празник на Христо Илиев, Мак Илиев. Тук още ми писа на месенджер. Та затова мене няма кой да не ме познава. Само унгарците не ме познават, защото те са забранени. Унгарците са забранени да ме гледат. Иначе всичките другите могат да ме гледат. И сърби, и не знам какви да гледат. Тик-ток, мик-ток, къде ли не ме гледат, къде ли не ме качват мене. И ми правят разни такива работи. Не знам какво. Не съм се скрил от някой, разбирате ли, от никой не съм се скрил и винаги си казвам, заставам си зад името, не съм се скрил от някой, като някаква мишка да се крия и да гледам като бухал. И всеки ма знае и къде живея, Байвар, ако иска и той да му каже на капитан Андрея 15, там живея, Байваре, ако искаш, може да дойдеш, ама само може да ми стоиш пред вратичката, защото вътре ако влезеш и ще умреш, да знаеш. Байвал ли си, къв си? Разклона за Хаско. Ай, днеска да ни говорим такива работи. Днеска е такъв хубав празник. Сега ще се обада на бат Милко да чукаме яйцата. Всяка тина на Свиленград ще му се обада на бат Милко да дойде на там на митницата, но да не съм на митницата, да съм склада. Да чукаме яйцата с бат Милко и да си направим с него една хубава снимчица. Той е много мой човек и голям купунчия бат Милко. Даже нещо, ако се прави, да знаете, ако някой иска бат Милко, неговата цена е 3000 лева. Да знаете. За няколко часа. А моята цена е 1800 лева. 1200 лева ми прави на мене веднага. Да знаете, тара. Някой, ако иска, ще бъде пазарен за 3. А иначе при мене за 1800. 1800, да знаете. Защо? Защо да обърна камерата? Не щете да ме гледате вече.
И щете на магледате ли? На мене няма какво да ми завиждате. Аз съм си опекал живота, всичко ми е добре. Децата съм си оженил, имам си внучета, четвърто момиченце чакам, четвърто внуче момиче. И това ще видите, само да сме живи и здрави. Мишките гледайте си вас, мене няма какво да ме гледате. Аз, моя живот от Господа ми е надарен. Така че няма смисъл. Мишките само могат да стоят в дупката и оттам да гледат. Не вика камерата. Не мога да начита много бързо пишете и гледам си пътя, не мога да начита постоянно. Училата ги направим, бе. Отида до майстора Благо, отнесе на оград, веднага ми измисли едно болче оригинално. Айде, очилата, ето ги. Да ме питайте къде ми са очилата, ето и тези. По-добре да съм с очила, че като ме гледате в очите и много ме участвате. Какво? Ето къде е. Айде, като искате да гледате мене, гледайте. Ето. Мене като не искате да гледате, гледайте там, айде. На вашето да е, да не е. Не ви е добре, бе. А вие трябва мен да гледате, бе. Кой ще ми гледате пътя? Кой ще ми гледате пътя, мантинели? Мене ще гледате. Мене ще гледате. Без... А? Имам, бе, имам два телефона, имам и три телефона. Имам и четири телефона, хубави телефони имам, ама аз все така отивам нагоре, разбирате ли? Искам и всичките ви, моите приятели, само да отивате нагоре да се качвате, надолу да не се връщате, разбирате ли? От сърце ви го пожелавам. Нагоре отиваш към върха, надолу няма да се връщаш. Не е хубаво. Отиваме за Турция. Отиваме за Турция, за Турция. И на вас, приятели, да сте живи и здрави. И днеска да чукате яйцата. Да знаете, днеска да чукате яйцата, да си хапнете хубави яйчеца така. Яйчеца така с черно пиперче. И с олио, и с леко с оцет така, някакъв хубав оцет така. О, Патьо, една хубава салатка от марули. Ех, защо пътувам, щяхте да видите за какво става въпрос. Да сте живи и здрави, приятели, няма значение кой какъв е. Важното е, че е българин. Дали е мисулманин, дали е ром, дали е купанарин. Не знам точното име на тях, аз ги знам хората как са. Дали е българин, дали е, няма значение. Да са живи и здрави.
само на мишките не им позволявам да имат здраве. Мишките трябва нощно да са болни и нещастни. Нещастна мишка. Винаги да е нещастен. Мишката да е винаги нещастна мишка. Винаги. Такива, докато не си оправят характерите, тези мишки винаги да са нещастни. Да се разболяват. Да, винаги да... Където да стъпи, да стъпва на карпузова кора. Винаги. Тогава ще разберете живота, смисъла на живота. При мене няма прошка, да знаете, запомните го. Аз намраза ли един човек, ако ще да спи пред нас, майката му е баба. Намраза ли го един, повече никога то човек не може да го видите при мене. Ма никога. Ако ще да не да ми се моли, или имало прошка. Нали знаете, има денове, когато даваш прошка. Аз да дам прошка, това никога не може да стане при мене. Ще му дам една прошка, ама един кол зад врата. Някой махна ли го от списъка, ако ще да ми пишете, много хора знаят тук в Фейсбук, ама що така, няма що така, изчезваш бе. Няма що така. Трябва да мислиш, когато правиш нещо. Затова научете се на хората да давате червен картон. Разберете го от мене. Дай му червения картон, да видиш как ще търси сам. А не, ама това мало мае, бах, твоята майка и бокуците ме, бах. Няма марш да го няма и това. Един човек, опитали се един път да ти забуде ножа и да издеш кура, да знаете, той винаги ще го прави. Винаги ще го прави. Знам, че е велик ден. Аз знам, че е велик. Аз го знам това нещо. Но тия работи трябва да се знаят. Да ми прости Господ. Тия работи трябва да се знаят. Не прощавам на никой. Не ме интересува. Така е. Трябва да си сер, да те обичат хората. Когато си мижатурка и се ебават с тебе, така ти го слагат хубаво, да ти стои отзаде като мартиничка. Ага, ще сложи там утре. Просто тия дет съм ги изолирал, не искам да ми се обажат. Това искам. Много ще съм им благодарен, да не ме търсят. Тама мама там от списъците, които съм ги мамал аз. И край, няма смисъл да ме търси в другите страници да ми иска приятелство. Няма да стане. Директно пише примахване и това е. Няма смисъл да го правя това нещо. Край, всичко е свършено. Като дам на някой червен картон, край, повечето човек няма вина. Да затова се научете да давате какъв байвана, то байван, то някаква измишлетина, някакъв пиадурник, някакъв байван. Кажете му на той байван, не, дай да го видя на живо, да дойде на барбекюто, да го видя на живо, то байван, ще го почерпа и после ще го кача в Фейсбук, ще го кажа, байване, ако иска, мога и да го повоза и в колата. Нали, направим двигателя, вече беше блокирал, и сега го направим двигателя. Колата ми била на 1 милион километри. То байван, ако му дам една свеж, ако го видя на живо и не знам колко ще изкара само. Само искам да го видя на живо, байки Иван, да видиш какво става с него. Ще се побърка то. Не ме интересува го да се едно град лево къде. Аз не съм го писал, така че той няма право да ми се прави на голяма работа. Байван бил шмат. Когато ме видите мене, аз да пиша на хората да се подигравам, тогава ще ми кажете. Аз да ме видите, аз да пиша на хората, двигателът блокира, 1 милион километри, не знам какво, тая кола щупена, не знам какво. Някъде да сте го видяли това при мен. Някъде това нещо да сте го видяли при мен, аз да ги говоря тия простоти. А? Някъде да сте го видяли това нещо, аз да ги говоря тия простоти.
Ще відійдемо, мас є макалвана. Аз на нікой не завиждам. На нікой, ако ще да има самолети. Разбирате, самолети да има, има ги човек. Аз за кого да го завиждам? Музика блокирана, но това са прости хора за мене. И той ми е от Асеноград. Наистина, ако има такъв Вайван, нека да се изправи. Да кажем, аз съм Вайван. Искам да го видя то Вайван. И да ви го покажа в Фейсбука, да кажа, това е Вайван. Дед ми каза за колата, че ми е блокирала. Не знам какво, не знам що. Ама те са мишки. Са покажа Вайван, ама утре. Това няма как да стане по смъртност. Че го закара директно в църквата Байван. Не него. Ами там ще му запаля свища на него да види къде е 1 милион километри и къде е блокирал двигател. Ще му блокира на то пиандурник главата веднага. То някакъв нещастник аз. Удасено град за първи път така да... И наистина, ако има такъв Удасеноград, на мен не ми се вярва тази работа. Не може Удасеноград да ми пишат на мен. Няма такъв, до сега никой не ми е писал такива простоти. Като Байван се осмелил да ми пише, не знам. А аз искам да го видам, а те не могат и да ми го кажат кой е. Те казват някакъв Байван, ама кой е то Байван? Не могат, и аз не го знам кой е то Байван. Може да е някакъв измислен герой. Може и да е баба Иванка, знам ли. Някой, ако има, да ви пише на месенджера, да ми даде телефона, да му се обада аз на това Иван, да го видя. Да го видя аз това Иван, кой е това Иван, да видим какво иска това Иван от мен. Супер! Без климатик. Не, бе, не е хубаво така, бе. Сега... И да има такъв Байван, аз съм Удасеноград, на то какво съм го направил? Това е някакъв нещастник, ако има такъв. Ви го казвам пред всичките и се изправям пред него, а не да се крия от него. Да му кажа, Байване, е тая кола е на 2 милиона километра, и направихме и двигателя и да му го каже и да ви го покаже и на вас. Ама това няма как да стане, защото той Байван е някаква мишка, разбирате ли, някаква пиандурка. Това няма къл да е друг, разбирате ли. Да, ако искате да се събереме и в Даекса да направиме големия купон. Веднага го организирам там. Специално за Даекс веднага го организираме. Само казвате, и веднага отивам при шефовите лично и го правим там. Много е яко там, казвам ви. Много е яко. Много. В Пловдив е страшен купон ще стане. Защото за много хора, разбирате ли. Само казвате и го правим там. Без никакъв проблем. И ще свирят големи музиканти, звезди. Там е голяма идея, казвам ви. Много голяма идея. Аз вече познавам и шефката, даже и главният шеф. Няма проблеми, моя брат го познава много добре. И веднага мога да организираме. Там. Много е яко там. Там мога да се скача до сутринта, на никой не се пречи. На никой не пречи. Не.
Да, ще ме видиш, сега отивам за Турция. Е, он е ден, вчера. Ама мани го това, Иван умрел. Е, вчера отивам път на помощ и той мой приятел. Донесе ми едно шевова ракия. Пихме по едно кафе, видяхме се. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Мене има хора, които страшно много ме уважават. Не да ме обичат. Страшно много ме си уважават. Мои фенове. Кажат пак сега, че се правя на мръзна ми вече да ми пишат прослути. Нека да си стои колана, той не ми пречи. Нека да си стои тоя колана. Ако колана ми е проблем, вече дано да го решим този проблем. Сложи си колана, не знам какво си сложи, качи ли се катаджи. Аз като не си сложа колана и като ме спрат, ще ме глобят мен, няма да глобят тях. Първо отивам на Свиленград на Митница. Сега трябва да идам в Свиленград на Митница да се видим с бат Милко Калайджиев. Гаранция ви давам, мисля, че се видим. Не обещавам, но ще да видите при гърлата. Бат Милко. Само ви казах, дайте да се организира купона. В Дайекса наистина е много истинско. Там е голямо. Може да стане голям купон в Дайекса. Веднага го организирам. Веднага го организирам. Честно ви казвам. И ще свират големи музиканти. Няма да свират палячовци. Истина воскреси, да сте живи и здрави българи и не само българи, всички хора по света, и Турция, и Русия, и всякъде, и Гърция, и всички. Все още малко и сме на Хармали, на пепини, да си взема аз така наленички, топлички, хубавки, наленички да си взема, това да си взема, това да си взема. Ето виж ме стави. Хармали. Виж ме стави. Байван сега в момента гледа с женски профил, сигурно, Байван. Байване, дано да гледаш и да ти кажат, искам да ми се обадиш. Да те покажа във Фейсбука, да видим кой е то Байван. Поне да знаем дали има такъв Байван, дали съществува.
Я корявый шеф. Че, зим все заярене, но... Я сильно тебя кусать. Thank you.
Бах, майка мой. Кона. Приятели, как ви приятели, как мачакат, като топъл хляб. Видяте ли как мачакат, като топъл хляб, приятелите? А? Много дълъг стана клипа. Айде, влизайте в другия клип.